ще идвам и по-нататък. Ще ми е много приятно. Значи, както каза Нелия, нашата идея е да говорим за лагерите заедно напред, както и за други неща, ако ви е интересно, ако ви е някакви други обществено-политически теми, ако са ви интересни. Какви са лагерите и за кого са предназначени и какво целят те? Значи, те са предназначени за младежи от ромски произход между 16 и 21 години. Има ли тук такива? Трябва да се дигнат ръцете, тия, които са между 16 и 21. Между 16 и 21? Да. Но те не всички са така. Аз съм почти с изключение на ние двамата симпатяги малките. Ма нищо, вие на колко сте вие? Ти на колко си? 9. На 9. Не, те малко това не 13. На 13. Значи сте 2-3 години и ти. Значи, каква е идеята на тези лагери, скъпи млади хора? Идеята е от една страна младежи като вас да се срещнат с други младежи от цялата страна, защото става въпрос за цялата страна. Да говорят за това, първо да си продължат образование. Значи едното направление е да се продължи образование, да бъдат стимулирани младите хора да се продължат образование. Идеята е наистина младежите от цялата страна да се почувстват като общност, да знаят, че има и други, да могат да се общуват, защото 1+1 не винаги прави 2. Може да направи и 3. Нали, ако е... Нали, не го казвам математически. Естествено, математически 1 е 2. Но в този социалния смисъл 1 може да значи и 3, може да значи и 4. А може да значи и 1. Зависи от това как се съберат цифрите. Така че нали, младежите са заедно и заедно да мислят за бъдещето си, своето и на циганите и на цялата страна. Не трябва да се смущавате от циганския си произход. Има много, за съжаление, наши хора, които се смущават от това. И то е неоснователно. Срина се икономиката, това е проблем. И затова сега има огромно значение образованието в младите. Да ви се представя, аз казвам се Николай Вачинов Валинов. Уча в 24-то ПК Яворов. За икономика уча. Искам да уча още 2 години нагоре, за да може да си взема документ, смисъл искам да стана счетоводител или нещо от сорта. Какво взето? Много се търси. Счетоводството много се търси. Казвам се Радица Радостина Владимирова, уча в СОЛ Силдейски град Елибели. Уча информационни технологии и английски език. В някои класи или За смешили здрави. Да, за стипендията. Значи, вижте, да сме живи и здрави, да сте живи и здрави вие, когато влезете в висше образование, значи има стипендии, добри стипендии, които се дават за наши деца на циганища. Бъдете така упорити, активни, учете, има възможности да се подкрепят. Значи, колко сме могли да направим, сме направили, за да може нашите деца да се подкрепят по някакъв начин. Може да не е най-великият, но все пак някаква помощ да има за нашето дете, да може да отива напред. Така че това са накратко възможностите и аз се радвам да видя, че вие сте пълни формулярите. Тези 20 години бяха много лоши години. Добре е, че вие сега сте млади и някакси да на вашия живот да е по-добър. Вие ще бъдете автори нали, на по-добрата България, аз съм убеден в това. Сега навсякъде искат образование. И затова е изключително важно една част от нашите това, което се опитваме да дадем като някакво послание, е, че трябва да се образоваме. Трябва да се изпускаме. Иначе, нали, тръгне ли човек още от малък по в площа